Здравейте! Днес прекрачваме прага на едно специално място. Намираме се в Мюлюз, Франция. Пред този, на пръв поглед, обикновен вход, но зад него се крие истинска магия. Нека видим! И така влизаме. Този дълъг коридор на стара текстилна фабрика в Мюлюз всъщност е тунел на времето. В продължение на десетилетия двама братя са вървели точно тук, криейки най-голямата тайна в автомобилната история. Това голямо приключение започва с една първа крачка, а нашата е в Националния автомобилен музей във Франция. И така, просто погледнете това. Тук мащабът буквално спира дъха. Пред очите ни се разкрива най-голямата автомобилна колекция в света, над 400 ретро коли, подредени перфектно в това безкрайно хале. Човек просто не знае на къде да погледне първо. Това си е чист автомобилен рай. Вижте тези първи модели. Те приличат повече на карети без коне, отколкото на съвременни автомобили. Гумите са тънки като на велосипед, а вместо волан някои се управляват с лостове. Просто е лудо да си помислиш, че точно тези дървени колела и вериги е започнало всичко, което караме днес. И така вече се пренасяме в края на 19 век. По това време хората са гледали на тези изобретения с страх и недоверие. Двигателите са имали едва по 1-2 конски сили, а максималната скорост е била може би под 20 км в час, но пък със смелостта на хората, които са ги създали, днес светът просто нямаше да бъде същия. Тук сякаш си се върнал назад във времето. Вървя си между редиците и усещам как ме полазват тръпки. Чувствам се като дете в най-големия магазин за играчки на планетата. Има нещо много силно в това да си толкова близо до машини, които са променили света. Гледаш този перфектно полиран хром и изпитваш огромно уважение към хората, които са ги създали с ръцете си. Тази енергия просто не може да се опише. Тя трябва да се изживее. И така, докато се разхождам между тези невероятни машини, обаче искам да ви разкажа как изобщо са се появили тук. Братята Шлумф са били текстилни магнати. Те стават обаче толкова обсебени от купуването на ретро коли, че започват да харчат парите на работниците си и да крият колите в старата фабрика. Накрая фалират и бягат в Швейцария. Работниците правят стачка, разбиват вратите на фабриката и уау, бум! Откриват това тайно съкровище, което днес виждаме. Колекцията е конфискувана от френската държава и така се ражда този уникален музей. А сега искам да ви попитам директно. Ако имахте право да си тръгнете от този музей с точно една кола, коя щеше да бъде тя? Дали някоя елегантна черна лимузина или по-скоро някой спортен по-нов модел? Аз лично все още се колебая, защото изборът е брутален. И още малко тази невероятна история, която се случва покрай откриването на колите. Всичко това се разиграва през 1977 година, когато работниците от фабриката разбират, че шефовете им, а именно братя Шлюмф, са фалирали и са избягали в Швейцария. Те разбиват вратите на това тайно хале,
когато пред очите им се разкрива съкровища за милиони, те са в шок, тъй като не са получавали заплати с месеци, а шефовете им тайно са покупували богатите. Тогава в гнева си работниците окупират фабриката и обявяват, че колите вече са техни. Те дори отварят музея неофициално за публика, като таксуват посетителите, за да си изплатят заплатите. Но тук става нещо интересно. Един от най-големите автомобилни колекционери в света по това време, американеца Майлс Колиер, разбира за ситуацията и знаейки, че вътре има уникални коли, които могат да бъдат унищожени или откраднати по време на бунта, той наема екип от професионални наемници и шофьори и така в средата на една дъждовна нощ организира тайна операция, нахлува в покрайнините на фабриката, успява да изведе няколко от най-редките и скъпи автомобили под носа на пазачите и ги натоварва на замаскирани камиони. Така колите са изнесени контрабандно от Франция към Америка, буквално преди полицията да затвори границите. Днес тези спасени в кавички коли от американеца се намират в топ музеи в САЩ, а останалите, които виждаме тук, са обявени от френското правителство за национално съкровище, за да може никога повече никой да не ги докосне. Благодарение на тази лудост на братя Шлюмф и на създалата се ситуация, днес имаме възможността да им се насладиме. Само няколко крачки и правим огромен скок в бъдещето и навлизаме в модерната зона на музея. Вижте тази брутална разлика. Тук правилата вече се диктуват от съвсем различни дигитални екрани и аеродинамика. Напускаме ерата на хрома и кожата, за да се изправим лице в лице с съвременните чудовища на пътя, където конските сили вече са хиляди, а ускорението е плашещо. Но истинският шок тепърва предстои. Еха, хора, пред мен е буквално историята на Формула 1 на едно място. Десетки легендарни болиди, подредени като на стартова решетка. Изтръпвам само като ги гледам. Усещането е уникално. Хора, тук буквално се докосвам до историята на Формула 1. Минавам покрай колите на Panasonic, Petronas, Mercedes-Benz. Тези зверове буквално са цепили секундата на пистата. Тук направо ми рише на адреналин. Гледайте само за какво става въпрос. Най-много ме впечатли ето тази секция отстрани. Вижте автентичните състезателни екипи и каски на пилотите. В тази зала буквално се усеща духа на историята и адреналина. Останете с мен, защото отиваме да ги разгледаме още по-отблизо. И тук се връщаме обратно по пътеката на времето и честно казано, точно тук ме побиват истинските тръпки, защото са изложени болидите от едно време, онези машини от ерата, когато Формула 1 е била доста по-различна, по-сурова, по-опасна, в същото време романтична.
Изложени са коли на пилоти от близкото минало и може да направиш ясна разлика между сегашното и миналото. Как са се развили количките, гумите, каските, въобще цялата промяна на Формула 1, и тогава усещаш едно наистина страхопочитание към тези пилоти, някои от които са дали живота си, за да се стигне до днешното развитие на този тъй вълнуващ спорт. И за да бъде денят напълно съвършен, нямаше как да си тръгна без да сбъдна още една детска мечта. Ето ме на стълбичката на победителите, на мястото, където най-великите пилоти в историята са пръскали шампанско и са плакали от щастие. Днес си тръгвам от Мюлюс с пълно сърце и с усещането, че страстта към този спорт няма възраст и пол. Благодаря ви, че бяхме заедно в това лудоприключение. Ако видеото ви е харесало, ударете един лайк, абонирайте се за канала и ми пишете в коментарите коя кола ви впечатли най-много. До следващия влог, приятели, и газ напред!